А, Здравейте на всички, казвам се Димитър Колев и съм основател на Sensor Studio. Днес ще си говорим за това как с AI успях да направя 20-минутен имерсивен филм и ще ви споделя моя опит, какъв пайплайн изградих с работата ми и в какво AI е добър и в какво не. Но преди да ви кажа това, набързо да ви покажа какво правя. Занимавам се с светлинни инсталации, projection mapping и имерсивни инсталации. Това, което виждате на екрана, са част от предишни проекти, които съм се занимавал. Всъщност за проекта, който ще си говорим, Национална галерия се свърза с мен и искаше да направим имерсивен филм за Захар Изограф, който е подходящ за всякакви възрасти, т.е. за малки и за големи. Не трябва да е докюментари, нито просто слайдшоу с неговите картини, а по-скоро някакъв cinematic experience, който е поднесен в това веню, което виждате. То беше изградено специално за този евент. Той не е евент, той е една година там общо взето. Може да го видите, той е в квадрат 500 се помещава. Като екрана може да го видите, то представлява общо взето 4 екрана, които са построени под 45 градуса, което образува 180 градусова картина пред вас. Съответно, технически това е постигнато с 5 проектора, които работят заедно в синхрон. Кой е Захар Изограф? Предполагам, много от вас знаете за него, но 2-3 думи. Той е един от живява през 19 век и е иконописец, както и стенописец. Един от първите български художници, които се докосват до живописа и е бил по-смел. И като цяло някакви любопитни факти за него. Имало е доста неща, които са скици и такива неща, които са се колекционирали по различни институции и реално за този проект ги събрахме на едно място и успяхме да ги покажем по доста готин и иновативен начин. Преди да започна проекта, да ви кажа какъв е моят бекграунд. Аз имам опит в телевизията, в киното. Работил съм в визуалните ефекти, както и имам скилове в motion дизайн и technical background за мултимедийни инсталации. Какво нямам? Голямо студио и екип от хора, голям бюджет и общо взето AI общо взето тук ми помогна, защото успях да събера общо взето това, което AI може да предостави като картина и да го превърне в много високо production value. С работата ми общо взето стигнах до този пайплайн, като сега ще мина набързо през нещата. Първо имаше доста голям ресърч, защото това е историческа фигура и всичко като фактология трябваше да се спази. След това пристъпихме към сценария, след това се направи сториборд. Имахме вече, тук влиза AI, като на предишните 2 стъпки също беше комбинация с AI, но не чак толкова много. Първо се създават всички ключови кадри от филма, след това трябваше, тъй като имидж моделите са лимитирани до това колко широко може да е самия образ, проекта изисква да е много ултралайт, съответно трябваше да се експанднат допълнително и вече тези ключови кадри, след като са разширени, отиват към видеомодела, там се генерират вече видеошотовете. Тези видеошотове трябва да се апскейлнат пак с AI, защото резолюцията не е достатъчна за този проект. И след това следват традиционните методи на работа в мултимедията, да се композитне, да се добавят VFX елементи, ако е нужно. И това вече може, след тази стъпка вече шота е завършен и е готов за финално рендване.
Това е тулкита, който ползвах за проекта. Ще ги карам отгоре надолу. Традиционният начин е Photoshop, After Effects за композитинг и Premiere Pro за editing, видео едитинг. За image модели ползвах GPT Image, NanoBanana, NanoBanana Pro, Flux, който е open source модел и много малко Seedream, но тук не е... Забравял съм да го включа просто. AI видео моделите, които ползвах са Kling, Seedance и Pixverse, а за AI Upscaling използвах софтуерите на Topaz Labs, които са най-добрите в тази сфера. Съответно за апскейлването на картини използвах Topaz Gigapixel, а за видеото Topaz Video, което освен, че може да ти апскейлне като резолюция, може да ти променя фреймрейта и няколко други доста готини неща. За AI Assistant използвах ChatGPT, но всеки language модел би работил, а цялото това нещо, общо взето, OpenArt идва като платформа, която може да използваш AI моделите и видео моделите по доста удобен начин, за да можеш да ги ползваш по-отделно и за различни цели. Първата стъпка беше да напишем сценария, където с ChatGPT си помогнах. Как предполагам повечето от вас са го използвали, ChatGPT има една функция да си създадеш проект. В този проект можеш да фиднеш контекст, т.е. аз използвах целите данни, които ми бяха предоставени от галерия, фактология и всички тези неща, където всеки път, когато започваш чат, той винаги се съобразява с тази фактология и това много ми помогна да пиша сценарий, съответно за да не ми отнема от креативния процес и съответно да ми каже тук, нали, това не е точно така, защото примерно нещо си друго, нали, заради фактологията и заради историческия факт. Като стъпка 2 вече, тук реално трябваше да се определи каква да е визията на целия проект. Визията на проекта, общо взето, исках да бъде като анимирана видео, т.е. като анимирана картина, където пайплайна на това нещо е като разполагам с целия материал, който имам, картини, фрескота и така нататък. Те се лоудват в NanoBanana, в случая image модела. Той евалюейтва стила, също color palette и така нататък и съответно създава някакъв финална визия. В случая за мен това, което най-много ми допадна на мен като резултати, беше от NanoBanana, но това би се постигнало с всеки друг модел, но просто някакси от опита ми той прихвана най-добре този визуален стил, който аз исках да постигна. Така че тук е на база на експериментиране. Всеки модел е натрениран на различни бази данни и съответно може да е добър в различни неща. И идваме до интересната част. Преди реално да се захвана да направя всички сцени, първо трябваше да билднем каста на филма. Съответно това, което виждате е автопортретът на Захари, той е много известен. Трябваше да го направим като дете, защото имаше сцена вътре, където той е дете и първо всички герои трябваше да се генерират първо като full body образи, за да може после тях да ги фиднем в AI модела отново и те вече да създадат финалната сцена, която те участват. Тоест, в случая тук идеята беше да го направим 5-6 годишен. Както виждате, много добре се е справил в това да го de-age и да спази неговите лицеви черти, което е доста впечатляващо. По принцип в Холивуд за тези неща се плащат милиони, за да може да се изгради цял образ и така, а сега става доста лесно. Това е вече когато той е тинейджър или
да кажем, тък му е завършил. Съответно, пак по същия начин, full body shot и финалната сцена. Това е отново друг портрет на Захари. Това е неговата доведена майка. Съответно, имаме full body shot и това, което виждате, е комбинация от, както го видяхте предишния шот с full body shot на детето. Идва се контекста отделно с нея и може да прави комбинация от двама герои в една сцена. Тук това е също негов портрет на брат му. Виждате как е успял да запази всичко, облекло, лицеви черти и така нататък. И вече този финален шот е дори с 3 човека. Мисля, че по времето, в което аз работех за този проект, горе-долу лимита беше около 3-4 човека в една сцена с нано банана, да може да запазва някаква консистенция. Вече ако се фиднат повече герои, имаше проблеми. Но всъщност този проект отне около... Той се правеше 1 година, аз се включих в последните 6 месеца и както знаете в AI всичко се променя твърде бързо и постоянно излизат нови неща. Аз като започнах проекта имаше само GPT Image модела и бях започнал с него да правя целият проект, но всъщност Nano Banana като излезна промени всичко, защото беше много по-добър в това да запазва консистенция в героите. Тоест, успявах много по-лесно да постигна консистентен резултат между два различни кадъра, защото това е едно от най-трудните неща в визуалния AI. Но това вече не е толкова голям проблем. И както сега ще ви дам един пример, това е аутпута на GPT Image 1, защото вече има GPT Image 1.5, но в случая аз тогава използвах GPT Image 1, а това е Nano Banana аутпута. Разликата виждате, доста голяма в самите визуални черти, не прилича много това на Захари, отзаде няма толкова детайл, всичко е блърнато, докато тук в тази сцена виждате, че има доста детайл и зад него, както и самите негови черти са доста добре запазени. И все пак, като всеки добър модел, винаги има някакви проблеми. Тук в случая имаше една сцена, където Захари си рисува собствения автопортрет и той трябваше да се гледа в огледало, докато рисува на платното. И всъщност проблема беше, че постоянно си халюцинираше някакви неща, или нямаше огледало, или в огледалото имаше нещо като картина, или той беше пред огледалото, кенваса беше отстрани от него. Това, примерно, този шот ми отне около 20-30 итерации, докато напасна само ключовия кадър. Не всичко е перфектно. Само един въпрос. Да. Променяше промпта или... Да, извинявам се, не подчертах. Тук имаше леки промени в промпта, но общо взето промпта беше един и същ, но имаше някакви леки промени, в които по някакъв нелогичен начин успях да стигна до правилния резултат. Защото в някакви ситуации просто трябва да не е много предвидим в резултатите си, нали? И всъщност след като приключим с стъпката, където сме създали всичките ключови кадри, вече идва момента на видеомоделите, където имаме един одобрен кадър и използваме на видеомоделите имат няколко функции. Единия вариант е текстово видео, другия вариант е имиджто видео и има и вече и видеото видео и така нататък. Но в случая аз през повечето време използвах имиджто видео, където единият ти вариант е да зададеш стартов фрейм, другия вариант е да зададеш стартов и краен фрейм. При стартовия фрейм залагаш началото и довършва останалото по негово усмотрение и промпта, който си направил, а при другия вариант имаш стартов фрейм и енд фрейм, където той започва с стартовия фрейм и задължително завършва с енд фрейма, като допълва всичко in between, като анимация и движещите обекти, ти го описваш вътре. И тук всъщност е много важно, когато се занимавате с генерация на видео, че промпта трябва да е много добре дефиниран. Тоест,
Хубаво е да се дефинира най-вече какво ще се случва с камерата, дали ще се движи напред, дали ще има орбита около сцената и дали ще е примерно доли движения, примерно и така нататък. Това е много важно да се дефинира, защото имаш много по-консистентни резултати, когато всичко е описано. Какво ще направи керактера, взима тая чаша, отпива вода, някакви такива неща. Това си е вече директинг на нещото, което искате да се случи вътре в самото видео. Тоест, стартовия кадър може да има чаша и той да е пред него и вие му казвате да хване чашата, да изпие вода, докато примерно камерата се върти. Да кажем, това е един пример. Какви са чаленджите? Чаленджите са, че AI видеото все още не е толкова напреднало, въпреки че има вече доста Говоря за сега, защото тогава, когато го правих, не бяха толкова напреднали моделите, сега са вече още по-напреднали, но има проблеми с артефакти, размазани лица и някакви такива неща, които примерно създаваш перфектния шот, обаче да кажем изведнъж имаш едно магаре с 3 уши и някакви такива неща, които трябва да, примерно, да скръбнеш шота. И сега само да кажа и последно, преди да ви пусна няколко откъси от генерациите, да ви кажа за трите модела, които използвах. Всеки един от тях е добър. Това, което аз научих като работа с тези модели, защото винаги трябва да експериментираш с тях, за да разбереш къде са добри, е, че всеки един от тези модели си има сила в определено направление. Сега ще ви пусна едно демо с Kling. Той е доста добър за general неща, cinematic шотове и така нататък. Така, сега ще ви покажа и едно демо с C-Dance. Това, което установих с C-Dance, че той най-вероятно е добър и за други неща, но конкретно в моя случай аз имах доста голям обем от скици. И за да ги направя по интересен начин да се раздвижват на екрана, исках всяка една скица да бъде все едно изрисувана и това нещо да се покаже в една масова сцена от 50 скици. Сега ще ви я плейна да видите за какво става въпрос. Тук инпута на видеото. Да, само да кажа сега. Всяко едно от тия неща, които виждате на екрана е индивидуално направено видео, което после всички тези видеа са събрани и са композирани в After Effects. Тоест, това не е аутпута от AI, по-скоро това е финалния шот, който виждате, но всяка една от тези скици, която виждате, е генерирана индивидуално с AI модел. После аз съм взел всички тези видео материали и съм ги композирал в целия този кадър, който виждате. Да? Тоест ти от 50-те скици си направил 50 видеа и 50-те видеа после ги комбинираш тук. В едно, да. То може и да ги направиш и в 10, нали? Зависи какво искаш да направиш в сцената, но идеята беше да покажем всички тези. Това всъщност е негова колекция и на баща му от различни гравюри и така нататък. Ами, за съжаление трудно, но ако искате може да дойдете да го повторя пак и да го видите. Или след това да го покажа пак. Извинявам се, че не мога да се види хубаво. Да, това е реалната резолюция. Реалната резолюция на проекта е 7680 на 1080. Тоест 4 HD-та едно до друго. Когато реално сте пред екрана, това буквално ще ви обгърне. Нали? Това е идеята на цялото това нещо. И това е демо с Pixverse, общо взето.
Този модел забелязах, че реално е доста добър в това в смисъл, интеракцията между самите герои е доста по-естествена и самото движение на героите и това по какъв начин се движат е някакси по-естествено и изглеждат по-живи някакси. Има повече движения в мимиките им, в самите им ръце и така нататък. И всъщност стигаме до 6-та стъпка, какво не може AI. То тук вече може да са се променили нещата, защото всяка седмица излизат някакви нови неща. Моят опит с AI беше, че 50% беше работа както си е нормално и 50% беше AI. Но тези 50%, които AI предостави, бяха доста голям инпут, защото дигна production value-то с много, защото това, за да се постигне по традиционния начин, нито щях да имам бюджета, нито щях да мога да го направя за времето, което беше заложено. Иначе нещата, които не може, композитинга, реално то е ясно, да комбинираш всичките елементи, където е нужно да създаваш някакви по-интересни композиции. Няма как в момента да се направи това нещо. Motion дизайна, да кажем, че можеш да направиш някакъв motion дизайн, но той е по-скоро някакъв по-бейсик, не е толкова артистичен, така да кажа. Къстъм анимации, това, което примерно видяхте ония шот с 50-те кадри, там реално все пак, че ги имам всичките неща индивидуално, те все пак трябва да се анимират, как да се покажат и така нататък. И едно от нещата, което всъщност тук е много ключово, е, че всъщност AI просто е тул и ти трябва да имаш цялата визия за проекта и по какъв начин искаш да го предадеш цялото това нещо, за да може да въздейства на хората. AI това не го знае и това е човешкият фактор тук и според мен това много трудно би изместил AI, защото ти знаеш точно кога да пуснеш правилния кадър, за да имаш определено въздействие върху хората, как се комбинира с музиката. Той няма как да ги разбере тези неща. В смисъл, той е на база на някаква тренинг, някаква дата база, но няма как да постигне същия ефект. И вече нещо, което е другото е AI лаква в това да правиш по-изкривени резолюции, защото той е създаден в определени стандарти, т.е. да работи в Full HD или да кажем 720p. Може да правиш къстъм резолюции, но те се ограничават в броя пиксели, т.е. колкото пиксели има в 1080p, може да направиш сравнително къстъм резолюция, но тя ще бъде фитната в това нещо. И после трябва да се апскейла. Апскейла прави някакви други проблеми. Да кажем, прави някакви артефакти и така нататък. И сега съм ви подготвил едно малко шоу-рилче с нещата, които с малко кадри. Благодаря. И проекта в числа. 20 минути е самия проект. Имаше 91 AI шота вътре, което това е завършени шотове с видео. Най-вероятно, за да съм достигнал до тях, най-вероятно съм изгенерирал 1000. 23 Restored Upscale Plates, това са реално такива снимки, които всъщност, защото тези повечето му картини, стенописи са на, да кажем, 200 години или там 150 години, доста от тях са се изгубили детайл. AI също успя да възстанови някои от детайлите, така че има и някаква реставрация в тях,
която съм направил. И горе-долу всеки шот има около 8-9 итерации, за да мога да стигне до някакъв финален вид. И всичко това беше направено реално от един човек. Мерси. Какво научих? AI не е някаква магия, то е просто тул, нали? И реално може да ти сърва добре, ако знаеш какво искаш от него. Той е като рендер енджин, все едно, ако си знаете какво 3D-то прави. Той просто ти изкарва някакви резултати и ти решаваш дали те са окей или не и правиш други итерации. Другото нещо, което научих е, че всъщност много е важно да знаеш какво първо ще правиш, да си го планираш, какви са ти кадрите, кой кадър след кой друг ще е и след това реално тогава да почнеш да генерираш неща, защото като ги знаеш първо тези неща е много по-лесно да знаеш какво искаш да генерираш. И реално третото нещо е, че AI реално наратива AI се движи от наратива, както едно време са измислили визуалните ефекти в киното. Реално, преди като не е имало визуални ефекти, трудно можеш да поставиш някакъв характер, който примерно да е на Марс или на някаква друга планета. Сега AI по същия начин влиза, той просто enable хора, които нямат големи бюджети, да направят някакъв наратив, който иначе е бил доста невъзможен за по-нискобюджетни продукции. И да, благодаря за вниманието и ако има въпроси, се радвам да отговоря на тях. Да. Просто защото ми е интересно, тези модели като цяло са от по-скъпите. Да. Реално, колко горе-долу ти излезе това нещо като финанси? Да, предполагах, че затова не го написах, но горе-долу мисля, че ми излезе около $1000 цялото това нещо. Това е доста похвално. Да. Да. Много добри промптове, явно. Да, смисъл, това, което не казах всъщност е, че доста използвах за моите промптове, след това използвах ChatGPT да ги рефайнва. Тоест аз си пишех промпт и аз му казвам, примерно, рефайни ми този промпт примерно за Kling, защото всеки реално модел си има реално работи с специфични промптове по-добре от друг. И съответно, дори да промптнеш самия language модел да го направи конкретно за конкретен модел, забелязвам, че имам по-добри резултати по принцип. Да. Мога да питам. Ти каза за магарите с трите уши. Тоест ти си открил все едно, че няма смисъл примерно да едитваш този output, който е. Примерно ако един шот е 98% супер, но нещо малко не се струва да... Да, добър. Имаше доста такива шотове, които ги чистех в постпродукция. Тоест, в смисъл, виждам, че шотът е добър, това е нещо точно, което искам, това ме дразни, съответно може да се изчисти на постпродукция по-лесно, отколкото... Зависи пак от случая. Някой път се пробвам още 2-3 пъти да видя дали ще стане, ама да. А колко време ти отне генерално? Защото те са и по-бавни модели. То реално самите модели не ме бавят. По-скоро забавянето беше от това да събереш целият този материал, да го измислиш, да го направиш. Иначе самите промптове в OpenArt излизат за около една минута, примерно. Едно видео излиза за една минута, един имидж ти излиза за 15-30 секунди. Нали? Така че това, освен ако не го правиш локално, но то никой няма хардуера да го прави локално това нещо. Да. Не. По-скоро си говоря с AI и той ме инструктира горе-долу какви са хубавите промптове, какво не е, какво е добре, защото 100% AI е минал, като е тренирал, е минал през тия промптове и знае кои промптове работят добре, кое не. Съответно AI доста добре ти обяснява какво да му обясниш. Вие не си поддържате такива. Моля? Не си поддържате някаква такава база данни, Не. Винаги гледам да общувам повече с AI, като имам някакви въпроси. Мисъл, по-скоро е, нали, винаги като имам някакъв въпрос, вече не търся много в интернета, ми говоря повече с AI. Защото мисля, че поне опита ми показва, че има по-добри резултати по този начин. По-бързо получавам информацията, която ми трябва. Да? Питам пак за промптовете. Free text prompt
персонажите, бекграунд и какво ли? Значи, да, това е хубав въпрос. Когато в ChatGPT имах тези неща, нали, те общо взето имах си един чат, който беше само за промптове. И където съм забелязал, че има добър резултат, му казвам, този промпт работи много добре, от тук нататък, нали, използвай го по-често или вкарвай повече от този промпт. Защото да кажем, че забелязах, че в някакви промптове, да кажем самия environment, защото, нали, той е живял в Самоков, примерно 1800 на 1820-30 примерно. И той горе-долу се съобразява с това и архитектура и всичко. И той това също го включва в промпта. Нали? Каква архитектура? Bulgarian Revival Style и така нататък. Където, примерно, GPT също, това е разликата тук, че GPT, когато му кажеш Bulgarian Revival Style, много не се сеща за какво става въпрос, докато Nano Banana доста добре ги правиш нещата. Добре се беше справил. Да. Успя ли да запазиш тези части от JSON-ите, които са за бекграунда, примерно, да ги преизползваш някакви други места и за актьорите също? Говориш за самия промпт. Да, за Да, готиното в OpenArt е, че когато го използваш, ти имаш също история на всеки generation. Тоест, ти за всяка генерация ти го показва и имаш какъв е бил промпт. Много пъти съм реюзвал промптове, както вие казахте, и съм генерирал някакви други неща. И съм променял леко, твиквал съм промпта. Да. Благодаря много. Да? Може да кажете, средната големина на промпта колко е, да кажем 5 изречения. Ами може би около 100-200 символа. Може би малко повече в някои случаи. Но не е твърде дълги. Символа. Да, символи. Да, зависи пак. Някой път реално нещата дори съм ги пускал с буквално 3-4 думи и са се случвали нещата. Говоря, защото зависи какво правиш, нали? Дали ще правиш видеото или имиджа. При имиджа трябва да си по-описателен, защото го създаваш, нали, даваш контекст имидж, нали, но даваш и промпт, в който описваш всичко около това нещо. При имиджа ти като му зададеш първия фрейм, той няма да избяга много от това нещо. Евентуално мога да напишеш, нали, какво ще е движението на камерата, какво трябва да направи керактера. В някакви ситуации, ако е нещо по-просто, някакъв environment само, както беше онова училището, просто му казах да орбитне около училището и горе-долу. Това беше промпта, не беше нещо супер компликейтно. Да. Каза, че България не ревава, не му било много ясно. Наливал ли си му някакъв контекст и някакви други художници или такива? Реално да, може да му налееш имидж контест от архитектура, но в случая да кажем как да... Помага ли този подход? Да, помага. Винаги контекста като имидж помага, но доколкото опита ми тогава с GPT Image беше, че ако му вкара много снимки, той почваше да се обърква и да прави някакви странни неща. Докато Nano Banana доста стриктно спазва това, което му даваш като image референс. Да? Към по-големи продукции. Визираш холивудски филми? Ами то реално тук е нещо подобно. В смисъл, реално кадрите са доста идентични като цветове и като стилистика. Вече ако питаш конкретно за някакъв кадър, който е да кажем над 5 или 10 секунди, това вече може да стане с допълнителен монтаж, но по начина, може би, по който ти визираш, е по-трудно в момента да се случи. Да, със сигурност. Най-добре работи за по-кратки кадри, със сигурност. За по-дълги си е доста чаленджинг. Физика, така, т.е. симулации, някакви такива падащи. Ами да кажем, в случая тук не използвах диалози. Най-вероятно това ще е по-трудната част, да накараш самите герои да правят диалог.
и актьорска игра, ако искаш нещо по-специфично, най-вероятно дори ще влезеш в много повече итерации, докато постигнеш резултат. Но даже сега, преди да дойда на презентацията, видях някакво шведско студио, което са направили 30-минутен фентази филм, така че най-вероятно вече и това не е толкова голям проблем. Видях там, че имаше и сцени с диалози, така че мисля, че първа това ще става доста по-осъществимо. И съм сигурен, че вече в някой филм даже има някои шотове, които ползват AI. Не е много трудно да се скалира за киноекран. В смисъл, с подходящия апскейл няма да е толкова трудно. Дори в момента. Добре. Мисля, че е това. Много ви благодаря. Отново. Мерси много.